Здравейте, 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 потребители! И знам, че записано не мога да се изкажа от тебе. Здравейте, потребители, не тупа съм да суитат. Да, да суит! А това тук с мене The Killer ProBG и отново... Да. Нашия гост гений, да. Аха. Да. No. А. Okay. No. Да. Майко! Колко пирани... Чакай. Аз ги почвам отдалече. Impossible! Аз ги отрапах всичките с моите шурикени. Ето къде това създание ме уби. Гадното. И аз имам шурикени, бе, смей. Чакай, бе! Да, бе, тук има много бокуци. Не знам по кого стрелям, човек. На 10 кръв съм. Някой има ли по-ужната? Аз нямам. Някой... Всеки сам за себе си. Гени, чао. Гени, чао. Радвам се. Ти такава! Аз съм предател, не ми пука и да съм предател, не ми пука, поне съм жив. Не! Умри! Няма пеплете! Не! Изчакайте ме! Айде бе! Нали? Иначе ще спра сървър. Аха, хакер. Чакайте, бе! Бат! Ще спра. Ако не ни изчакай, спирам сървъра. Цуинко! Некой му наби хедшот от водата, човек. На зомбито. Чакай. Няма да спаси. Айде, идвай, Габи. Чакайте, Веско, ще го рип Веско. А ти ли си? Не банан. Добре, защо винаги като отираме в оня гаднярския байом, умираме на секундата? Взех си парите. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Не! Така, бачи пирани. Аре са! Не! Ох, добре, не ми взе парите и ти умря. Взех малко от това. Ама ти умря и ги загуби. Имам нещо, но нещо като меч. Как се казва? Торт Кинг. Какво? Торт Кинг. Чай. Ножки, където се фъргат. Имам ножки, където се фъргат. И аз имам 122. Аз имам 10. Как си ги прави? Не се правят, се взимат. Гледай, бате, пак нещо ме нападна. Смотани зомбита. Гледай! Гледай, бате, тук от зомбита не мога да се мине.
О, Аз нямам Арк Survival. кой ба? Сякаш говориш за бащата на Илан, човек. Спуклете ти лето на този педарас. Тихо. Да. И кога ще игра Марк? Нещо ме А, писа. да кажа. Да, бе, да, бе. Това щях да кажа, ама ти само ме прекъсваш. Мама! Може да сня... Може да снимаш. Мале! Кой навиква така, бе? Абе, кой навиква, бе? Ще снимаме и на Арк. Кога ще снимаме на Арк? Кога? Какво бе? Паяк! Пай! Смотам пай. Айде, стига толкова терария, човек, че вече се саднах. Искам да подсъкам CSGO. И аз не знам. Аз ще имам на CSGO.